после дойде един момент, в който разбрах, че всъщност аз нищо не знам и нищо не мога. Супер. Да, това е супер. Да. Абсолютно. Отидох, реших, че трябва да изкарам някакъв курс по фотография. Все пак не може само YouTube, нали, да гледам, нали, и сам да се уча и да правя някакви неща. И отидох в една школа фотоконцепт, се казва. Там се срещнах с Веско Николов, който така доста добри съвети ми даде. Той е много добър фотограф. И Ивайло Стоянов, той е концептуален фотограф. След като отидох и така показах им някакви снимки, разказах им там какво мога, не знам си какво. Буквално ме сринаха с земята. В смисъл, това беше много голям кик за мен, защото те всъщност не ми казаха ти нищо не знаеш. Нали, не застанаха срещу мен да ми кажат точно така. И започнах всичко от начало. Започнах отново да се уча. Те наистина ми помогнаха много в развитието ми като фотографии, в това да гледам малко по-арт на нещата, защото аз бях голям буквалист на всичко. Нормалната. Да, което всъщност... Бекграундът ти е бил такъв, Да, бекграундът ми е бил такъв. Да работиш с манекен е едно, да работиш с човек, нали, абсолютно, това е съвсем различно.